Продължаваме да дискутираме актуални вътрешно-политически теми. Добре дошли отново в студиото на темите, уважаеми зрители и на вас, радиослушатели. Моят гост вече е председателя на Движение на България на гражданите, господин Димитър Делчев. Добре дошли. Добре заварили, здравейте. Да започнем с това, което вече, може би, две седмици разбунва духовете в обществото. Унищожаването, ефтанизирането на животните в Странджа. Вие как преценихте ситуацията от гледна точка на ДБГ? Как виждате действията на държавата и изобщо реакцията на опозицията и на управляващите? Темата е много голяма и касае целия животновъден сектор. Не само този в Ямболско, тъй като потенциално, ако тази зараза се разпространи, тя може да доведе до изтребване на всички дребни преживни животни в България. И за това ние смятаме, че всяка така сериозна политическа партия трябва да даде собствената си оценка. Ние, Движение България на гражданите, днес дадохме нашата позиция по темата и тя е, че първоначалните действия на Министерството на земеделието и храните и на областния управител, както и на кмета на населените места, където се случи ефтаназията, е неадекватна. И тя е неадекватна поради няколко очевидни причини. Първо 10 дни нищо не се правеше по темата. 10 дни след като беше ясно, че има огнище на такава болест, на чума. Подценили са, така да кажете, ситуацията. Така ли излиза според вас? Според нас те са действали по процедура, но само на хартия. Според нас не са направили необходимите действия, за да ограничат разрастването на заразата, да ограничат само до към онзи момент заразените животни, така че да не се стига до изтрепването на 4000 и повече животни и да се направи максимално, за да не се стигне до излизане на чумата от съответния регион. Всъщност, областният управител и Министерството на земеделието и храните имат основна отговорност да осигурят в момента, в който се знае, че има такава болест, да осигурят ограждане на периметра, хора, които да пазят тези животни, да стоят по кошарата, заразените животни имам предвид, и да се направят проби на всички останали животни в прилежащи райони, за да се знае кои са заразени и кои не са. Аз питам следното. Милиони и милиарди се изляха в Министерството на земеделието и храните през последните 10 години. През европейските фондове, през държавния бюджет. Толкова ли няма Министерството една мобилна лаборатория, която да купи, за да не се чака 3 дни пробата да отиде до Франция и след това да се върне, а през тия 3 дни тази болест се разраства постоянно, защото се пренаси от хората и от животните. Това е един от въпросите. Може и друг да зададем. Примерно тази зараза идва от нашата съседка Турция. Защо, примерно, България не следи тези, да кажем, ако са домашни животни, които преминават границата, макар че има и оградно съоръжение, или пък диви животни? Не, това е несериозно. Няма как да прескочат границата или да минат под оградата. Тези животни очевидно, че са минали през контролно-пропусквателните пунктове. Дали е въпрос на корупция или някой санитар не си е свършил работата, въпреки че животното е имало документи, всяко животно трябва да бъде проверявано, знаеки, че в Турция тази епидемия съществува. Не само тази. В Турция има много други болести по животните и охраната там, границата трябва да е затегната, контрола трябва да е голям. Впрочем, тази година в бюджет са отделени двойно повече пари за точно тези превантивни действия. И питаме ние, къде са отишли тези над 20 милиона лева? Явно не са отишли там, където е. Така че поради безхаберие, поради корупция, поради липса на адекватна реакция в началото, да, ефтаназията в момента е правилната, но можеше в началото да се стигне до много по-малки щети. Ние смятаме, че министърът на земеделието и храните, както и областният управител на област Ямбол, трябва да си подадат оставките, защото те носят основно отговорност за това десетки стопанства да останат без своя поминък. Мислите ли, че все пак информационната политика, на което и да е министерство, когато има такава криза, трябва да... Защото тук, освен Министерство на земеделието и Министерство на вътрешните работи, също се намеси. Все пак имаше протести, хората излизаха, блокираха улици, блокираха пътища, само и само да не им посегнат на животните. Но тази информационна политика, която се водеше постфактум, можеше да в началото, пък и самите хора, които гледат животни, би трябвало да са информирани при такива ситуации как се действа. Това е слаба информация, изключително слаба организация, първоначално слаба организация. Това са основните проблеми, но нас ни притеснява нещо друго. Това, което идва от север, в Румъния, в момента има няколко огнища на чума по свинете.
До сега бяха козите и овцете, сега и свинете са застрашени. Ако това нещо влезе през северната граница, ще имаме същата драма, че даже може би по-голяма, защото в северна България има големи стопанства. Тоест, вие предупреждаете от сега да се вземат мерки. Ние призоваваме правителството. Първо да се създаде тази епизоотична комисия, национална епизоотична комисия, да се свика и тя да започне да работи по този проблем. Основно по този проблем, защото това е следващата заплаха. На второ място да се създаде една така наречена по-народному ударна група от специалисти, която в момента на сигнала, че има опасност от това да има огнище в България, веднага да отиде там и да отцепи района, да вземе проби, да информира обществеността, защото, както и вие споменахте, много важно стопаните да знаят за какво става въпрос, че за тях е добре болните животни да бъдат евтаназирани, колкото и на всички да ни е мъчно, да, за това, защото това са живи същества, но все пак тук говорим за животните в цяла България, говорим за търговията с животински продукти, с животни. България трябва да остане основен търговски партньор във връзка с животновъдството и за това ние се надяваме, че имаме адекватни служби. Мислите ли, че според вас тази наистина трагична за много от стопаните картина. Ние видяхме по медиите какво се случва. Как баба Дора стана нарицателно име в България във връзка с чумата по дребните преживни животни. Мислите ли, че обаче тази картина не бе използвана политически? Защото се появиха какви ли на информации, най-вече лъжливи новини, които нагнетяват напрежението, пак и самите протести на хората, които излязаха пред Министерски съвет, показаха, че в тях има случайно попаднали. Някои даже нямат нищо общо с овцевъдството и с козевъдството. Вижте, когато има големи протести, винаги има хора, които са там за кауза и такива, които могат да попаднат, такива, които създават бунят духовете. За мен хората излязаха поради автентично свое искане. Те искат да имат информация, искат да имат адекватна помощ от държавата. За това те да опазят стопанството си и да развиват бизнеса си. И това е съвсем нормално. Аз също бих подкрепил тяхната кауза. И подкрепям тяхната кауза напълно. Това обаче, което направи, например, Корнелия Нинова, беше евтин популизъм. Той горе-долу се равнява на Динковия. И тя каза, че няма чума, после се отрече и така нататък. На Динковия популизъм. Да. Горе-долу тя се принизи до Динковия популизъм. Без всякаква информация, без всякаква експертиза, отиде и наруши карантината лично тя, създавайки опасност лично за разрастване на тази епидемия, което е гонене на евтин политически пиар. Не се прави така. Ние затова имаме конкретни предложения, които да доведат до подобряване на състоянието на животновъдството в България. Ето ще ви дам пример. Регламент 652 дава възможност на държавите и на стопанствата да кандидатстват, за да се подобри биосредата. Истината е, че в Южна България, в района на Странджа, стопанствата са на абсолютно примитивно ниво. И там няма нормални граници, за да може, в случай, че избухне такава епидемия, тя да се ограничи до съответно стопанство. Затова цялото населено място в момента се води заразено. Държавата трябва да направи така, че да подпомогне собствениците на животни, стопаните, лесно да кандидатстват. Има мярка, така че те да си подобрят стопанствата. Те ще получат безвъзмездно средства, за да го направят. Но тъй като държавата не е осигурила инфраструктурата, не е инвестирала достатъчно усилия, за да се случи това нещо, имаме такива примитивни стопанства. Това, което мен е повече ме притеснява, че самата държава действа с примитивни мерки. Те отиват и убиват животните на място, като ги заравят. Това се е случило в 18 век, правиме го и в 21 век. А има мобилни екарисажи, които могат там да си изгарят животните. Пак казвам, милиарди бяха наляти в това Министерство на земеделието и храните. Това е резултат. И ние за това призоваваме министъра на земеделието и храните. Във всяка нормална цивилизована държава в такъв случай се подава оставка от министъра. Той носи политическа отговорност. Подадоха оставки по искане на премиера Борисов, хора под това равнище министерския пост. Ще видим какво ще се случи от тук насетне, защото и хората получиха своите обезщетения. Даже някои от тях казаха, че са доволни. Други все още, разбира се, протестират и има различни гледни точки по този наистина много сериозен и трагичен казус. Да преминем обаче към другата тема. Решението на Комисията за защита на конкуренцията, която не разреши да се закупи ЧЕЗ от българското дружество и Инерком. Знаете какъв скандал се дигна преди няколко месеца. Имаше обвинение от едната и от другата страна на властта,
че някой стои за сделката, всъщност това е сделка между две дружества, които държавата няма как да се намеси по принцип. Как вие виждате това решение на КЗК сега? Ние смятаме, че решението на КЗК още веднъж доказва, че това беше една сделка, направена на тъмно, с цел дружеството да отиде в ръцете на така заинтересовани лица, които останаха зад фасадата на госпожа Гинка Върбакова. Тази сделка ние още тогава нарекахме корупционно блато и горе-долу решението на КЗК по експертен начин казва, че това наистина е едно блато. Истината обаче, че има нещо много странно. В един и същи ден, в разгара на лятото, когато хората вече са на море, излизат решенията за наказека на един и същи орган и за Нова телевизия, и за ЧЕС. И да ви кажа, това не е случайно. Това не е случайно, защото и едното, и другото дружество са изключително интересни с оглед на хората, които така желаят да имат влияние върху политическите процеси. Тока сваля правителство, както сме виждали. Да не намеквате, че двете сделки са свързани. Те са абсолютно свързани и понеже не стана така, че да ги вземе човека, който трябваше да ги вземе, а господин Келнер явно е достатъчно независим чуждестранен инвеститор, който е неудобен на местната олигархия тук, сделката беше спряна през органа КЗК, който, нали, има доста сведения за неговата независимост. И аз искам друго да попитам. След като господин Борисов и госпожа Петкова стояха твърдо за тази сделка, обясниха колко тази сделка е добра за България, как тя е частна, как държавата може да се намеси, ама не е добре да се намесва, защото частния сектор. Сега да обяснят, те да излязат и да обяснят защо се стигна до това решение на Комисията за защита на конкуренцията. Те да кажат, проблема е 1, 2, 3, защото те носят лично отговорност за тази сделка. Аз ще ви коригирам, те казаха, че не стоят за сделката, защото ги обвиниха от опозицията, че всъщност едва ли не премиера купува ЧЕС. И те излязаха с обратното твърдение, опровержението. Да, премиера отрече, че той купува ЧЕС, което, нали, всички ни очаквахме, но той каза, че сделката е добра и че институциите ще преценят дали има нещо лошо в сделката. Така беше, да. Така е. Но когато ти заставаш, казвайки, че сделката е добра, когато финансовият ти министър застава до госпожа Върбакова и казва, че това е екипа, който ще, така да се каже, създавайки впечатление, че това е екипа, който ще прокара тази сделка, очевидно, че правителството имаше интерес тази сделка да се случи. Дали Борисов има лично участие в нея или не, това само можем да гадаем, дето се казва, има служби, които да го преценят това нещо. Но, че имаше интерес, имаше, и сега, след като органът казва, че не е, да обяснят защо не се е случило. Аз ви казвам нашето обяснение. Нашето обяснение е, че двете сделки трябваше да върват в пакет и тъй като не стана това, което те искаха, именно да премина в ръцете на някой, не знам на кой, но не стана да премина в ръцете на кой и сделката беше спряна от Комисията за защита на конкуренцията. Мислите ли, че след такъв скандал ще има банка, която да финансират подобна сделка, след като парите обичат тишината, а не скандалите? Мисля, че в България има достатъчно банки, които така или иначе финансират странни проекти, предимно с български собственици. Пари все ще се намерят. Въпросът е друг. Въпросът е от тук нататък да се направи всичко възможно. Ние бихме призовали правителството, въпреки че аз не вярвам, че те ще го направят, следващи придобивания, защото ЧЕС искат да продават бизнеса си. Нова телевизия, MTG искат да продават бизнеса си. Следващото завъртане на колело да е достатъчно прозрачно, да е пред хората и да е с качествен стратегически инвеститор. Силно се съмнявам, че това ще стане. И като последна тема в нашия разговор днес, да направим, може би, едно кратко обобщение, защото сме в края на този политически сезон, пред лятната отпуска на парламента, но ще започне новия политически сезон, който пък ще опре вече до година в европейските и в края на следващата година и в местните избори. Предстои нещо, което може би ще размести пластовете, според наблюдателите, анализаторите. Вие как мислите? Аз мисля, че политически сезон, който ще започне от септември, ще бъде изключително интензивен и така много интересен и в добри и в лошия смисъл на думата, защото, нали, китайците казват проклятие да живееш в интересни времена. Това със сигурност ще се случи в България, най-малко стъпвайки на досега изминалия политически сезон, а той горе-долу може да се оцени последния начин. Сезона на трите пъта. Проблем, протест, пари.
Само, че тъй като парите не решаваха проблема, и пак се връщаме, то беше циклично. Проблем, протест, пари, проблем, протест, пари. Постоянно правителството изливаше едни пари след, разбира се, като излеза двама човека с една вовозема на улицата, им се изливаха едни пари. Това не решаваше всъщност съдържателния проблем. Аз само искам да кажа, че за повечето хора е ясно, но може би има такива, които не ядат. Парите, които се даваха, като се започне от полицаите, мина се през Софийския университет, изливаха се пари в който ще само в майките на деца в увреждане не се даваха пари. Е, в момента се преговаря за нов закон. Но се обсъжда. Да. Парите, които се излият, това са пари на дънакоплатците. Освен тези, които са успяли междувременно някой да открадне, тип това, което се случи сега на гласуване на закона за приватизационен и след приватизационен контрол, където един от така известните бизнесмени получи дарум 58 милиона, просто защото правителството реши да се откаже от 10 годишния срок за изпълнение на задълженията по приватизации и го намали на 5 години. Чист лобизъм. Мисля, правителство на няколкото олигарха няма как да издържи дълго време, защото то не е на хората. И неговия дневен ред не удовлетворява интереса на хората. И затова винаги ще има скандали при едно такова правителство, винаги ще има реакция с хвърляне на някакви пари, само че тия пари в един момент свършват. Добре, да, но както казвате, няма да издържи. За да не издържи едно правителство, трябва да има реална алтернатива. От другата страна, ние сме го виждали този филм. Вие бяхте също с ГЕРБ в властта, предишното управление. Дойде, след това смениха се, да кажем, правителство на господин Орешарски. Не се промениха нещата. После ГЕРБ отново се върна на власт. Хората, ако казвате вие, за да имат някаква алтернатива, за да се подобри от управлението, значи трябва да има някакво раздвижване. В дясно аз не виждам. Вие поне не сте заявили, че търсите някаква подкрепа от новото обединение. Демократична България. Само да кажа едно уточнение. Реформаторския блок дойде след правителството на Орешарски. Да, беше в коалиция с ГЕРБ с цел да спре идването на БСП и ДПС в властта. Но ние в един момент, минавайки година и нещо от нашето управление, разбрахме, че партньорството на ГЕРБ е просто на хартия. Иначе те не подкрепяха реформите, които ние искахме. То и затова се чупи тая конструкция. И затова аз смятам, че десницата много трудно би могла да си взаимодейства с ГЕРБ в този вид. Просто защото ГЕРБ не искат промяна. Те са партия на статуквото. По отношение на алтернативата, на този етап вие сте напълно прав. Всъщност егоизма в така наречената автентична десница, или ако мога повече да го разширя, демократичната общност, и така на тактическите игри в демократичната общност и пречат тя да бъде обединена. Ние от Движение България на гражданите казваме, че за да има реална промяна в България, тя може да дойде само от голямо обединение на демократично мислещите първо хора и след това партии. Но за да стане това нещо, трябва да се избавят част от лидерите от фиксацията, че те са много велики и че сами могат да постигнат нещо, а всички останали са нещо сбъркали в някакъв момент в историята. Това е лошо, това води до раздробяване на демократичната общност, вместо до обратното, и всъщност води до излъгване на избирателите, в крайна сметка, защото когато ти заявяваш, че искаш да промениш модела на ГЕРБ, да разбиеш феодалния модел, който те налагат, да кажем, в населените места по страната, а в същото време си на 2%, ти лъжеш хората, защото ти никога няма да направиш, да изпълниш целите и думите си. Затова аз мисля, че аз съм оптимист и мисля, че накрая голямо обединение на демократичните хора ще има и ще стане, защото това е добре за бъдещето на България. Благодаря ви за това участие. Димитър Делчев, гост във втората част на темите за днес. Довиждане, уважаеми зрители и радиослушатели, до следващия път.